Vidi se lepo kureka. Той Слендермен 340 беше минал и минал през моста. Да може той да ме засне, бе. Тук ми ще лопне, не знам какво искаш. Че ме ще страх да мине. Така, добре. Почти минахме. Само когато достигна крайната цел да не се отхлъзна. Но на тази цел май е малко замръзна. Внимавай, тук е трудно. Окей, малко. Ще прекуси. Не, рано е. Така. Ето, той успя. Айде, долу! Ето. Ти си снимал. Добре, помислих си, че е снимал на пауза. Щях много да се разочаровам, но не е. Идва една кола към нас. После ще ходим До книжарницата. О, изчакай да покажем. Нали обещахме да покажем. Извинявам, ама аз се извиня. Вижте.